Модерни класни стаи посрещат ученици в Търговище. Сред световно известни символи като Биг Бен в Лондон и наклонената кула в Пиза ще учат в училище професор Никола Маринов в Търговище. Те оживяват чрез огромни фототапети и нестандартни ученически мебели. Изграждането на така наречения киберцентър се финансира с 200 000 лева, спечелени в конкурса Училище на бъдещето на фондация Америка за България, а училището влага 77 000 лева. Типичната класна стая остава в миналото за най-голямата гимназия в Търговище, чийто праг след броени дни ще прекрачат 1200 ученици. Аз не се намирам в Лондон, а в една модерна класна стая. В 7 класни стаи децата могат да се докоснат до уникални световни забележителности. В едно от фоетата ще бъде оформена зона за отдих и извънкласни дейности с огромен плазмен телевизор и цветни мебели. Стените в коридорите пък се превръщат в арт-галерия. Много работи предстои да правим. Древноримски такива изображения. Имаме да правим Рилския манастир. За сега само учителите рисуваме тази естетика, след това ще бъдат включени учениците в довършването на тази стена. В стаите ще има таблети за всеки ученик. Целта на целият този проект е училището да стане такова, каквото учениците си го харесват. Модерно, оборудвано с нови технологии, които те да могат да ползват. И докато текат довършителните ремонти и се чакат интерактивните дъски, мултимедии и персонални компютри за учители и ученици, петокласникът Митко си пожела само едно. Най-вече добре, госпожи. За да се преобрази в училище на бъдещето, втора гимназия в Търговище пребори конкуренцията между 220 училища от цялата страна и беше сред 5 победители в конкурса на Американската фондация, който насърчава използването на съвременни образователни методи.